И здравейте на всички, аз съм Hellraiser, това е епизод номер 1 в Metal Planet. И има приеха, като цял този клип ще е кратък, тъй да ви се обясня защо не качвам, кога ще качвам, колко често ще качвам. И за да ви покажа в Metal Planet развитието ми, тъй като цяло да почвам, аз не живея сам. Тук съм на много яко място, в смисъл зад мен има Extreme Hills, има гора, има плейс, има мега тайга, т.е. имам от 3 вида дърво точно до мене, на 11 блока в спаун, леко, тъй. Иначе това са ми честовици, опа, след долу. Това са ми рудичките и дърт, много е важен дърта. Имам най-много кол, просто защото с форчинката копам просто за да дигам левел. Също така имам и не малко редстоун. Айрон малко лапис, и диаманти имам прекалено малко, ама аз играя такова от 2 дни на сервера. Тъй, горе ми често са цял с от фермите работите, плюс дърво и релси. Често нямам още, смисъл започнал съм го само, иначе вътре е една дупка просто. Тъй, това ми е любимата надолу, няма я показвам. Тук ми е недър портал, няма влизам в недъра и тук имам един чест с cobblestone и с моб дропи и с останалите лайна. Просто няма смисъл да ви покажам. Друго, имам enchanted table, 30, of course. С Envil си направих току-що, нещо магично, като скачаме така на Envil. Сега отваря, защото искам да скоча човек. Майка ти да умре. Качих се. Няма мега тайга е там. И много ми се спи и съм на училище след малко и просто ще пада спане в час. Ето е мега тайгата, игра на фенси, не ми лагва, много се радвам. Сега в момента няма никой обаче да си говорят, защото има някакъв проблем там, някой влизал с никнейма на Вандо. И... Тей. Ето е мега тайгата, ето го шибания под зола и няма да мърси. И ти пада дърт като го чупиш, има твари това. Въпреки че не ми трябва за нищо това под зола, като цяло аз преди малко си направих енчанти тема, даже имах 39 левел. Тъй малко ще събера храна, че нямам. Ще ела тука, бе, си не умръсна. Сега ще взема малко и да разложа кравите. И тъкмо викам ще занаем, то ми падна още на бучи. Майка ти слуша да лъга всеки ден. Тук имам ферма за картофи и моркови. Значи картофите, единия картоф ми падна от зомби. Пък моркова го намерих в вилиджа, дето ви казах, всъщност не знам дали ви казах, че трябваше да бях тръгнал към нова хъпа, да му енчантна от него. Защото аз нали нямах енчантинг доскоро. И по пътя така намерих вилидж и взех букшелфите и това е. И тъй. И тя крава само да разни и трябва да се махне човек. Аз ще сега желя да си вибера експото колкото мога. Ако има някой експо останал тук. Нищо няма. Майк ти твои шибаняк, моля се, най-сега умри. Не забрави човек, умри. Сега прави на големия мъж да бяга, ами... Мръсно говезо крава. Скоро и тази ферма ще я бутна и ще си направя още по-яки ферми, смисъл някакви по-нормални. Всъщност съм се решил, като събера повече дърт, е това цялото, ето тук да го изравня. И тъй. И ще го направя, не просто съм решил, но ще го направя да си поизравня малко терена, защото в момента не ме радват и постоянно е на някакви дупки на мупки. Иначе, често му се надявам да стане някакъв секси често. И като цяло... Не знам, просто се прозявах, много се спеши. Така цяло да казвам, това ми е развитието, игра от колко дена игра сервера днеска. Днеска от 10 часа и половина сутринта, т.е. в момента е 12:20, почти 2 часа съм нон-стоп в сервера.
И вчера играх така малко 2-3 часа пак. И оня ден за около 1-2 часа вечерта, точно като ме приеха. И като цяло беше доста голям филм покрай приемането и кандидатурите. Имаше втори кръг. Втория кръг сигурно чакахме, аз нали се като мен ме изпитаха втория кръг, трябваше да чакам още една седмица да изпитат всички други. Че да не кажат кой минава към втори кръг, ставам с клипа на Вандо. Че пак трябваше да чакам още 2-3 дена и дори не бяха и 4, докато решил да не изпитат на трети кръг. И там аз всъщност бях първият изпитан и първият прият направо. И няма да казвам просто какво беше изпитването. Ейте за кеф, няма да казвам. На... Просто само на едното, за втория кръг ще кажа, той без това вече мина. Трябваше да построя Medieval къща, смисъл старина. Да, то е средновековна Medieval, но пак нещо един вид такова. Старина къща с два или повече покрива и тераса. И всъщност дали Веско каже, че съм се справил може би най-добре от тия спичуите там на втория кръг, но аз нещо не ми се вярвам, че е тъй. So, не беше толкова зле, но можеше може би още по-добре да се представя. И така. И... Да, и като цяло това трябва да е от епизода. И... Чао. Така, между другото, бях казал, че ще ви кажа колко често снимам и така ще снимам. Забравих. Просто извинявам се. Така. Не съм качил от една седмица, защото просто чаках да видя дали ще ме приемат в Mental Planet, ако не ме приемат евентуално да си тръгна с друг сервер. Само че за щастие ми приеха, но ясно. Ето, шумам се. Приеха ма и... Да. И не се наложи да се търся друг сервер. Иде тук малко да поусвите да си схвърля торчовете. Та не се наложи да се търся друг сервер. Нали? Тук ще си играя. И сега пак след този клип може би няма да качвам около една седмица. Защото трябва да отида на село да помагам на нашите там. Ще мъкнем една имахме оранжерия, обаче трябва да я преместим на друго място вече. Като цяло трябва да... Ние демонтирахме много давна. Обаче, нали там оставихме няколко платна. Кой обяснявам? Просто ще мъкнем, ще махаме, ще сглобяваме. На един ден ще трябва да махаме, другия ден да сглобяваме на другото място. Какво е това, бе? Фак. Викам, чай секунда, някой пише да, майките. И те просто трябва да помогна на майка ми, на баща ми, въобще на всички там да помогна. Защото се чувствам като някакъв дебил мръсен гаден свиня да се седя вкъщи, докато майка ми и баща ми там ходят да се бъхтят, разбираш ли, цяла седмица. Пък и да, като цяло това е основната причина. И тъй да, това е край вече на клипа официално. Надявам се ви хареса, тъй новата поредичка в Mental Planet и тя да ви хареса. Малко така живея сам, пак казвам. Се опитам да надя някой да дойде тук, но то май няма кой. Все пак той сервърът един месец пуснат, аз съм май втория приет от кандидатура след Dark Devil, защото, нали, де да знам. Не знам. Какво да го правя? Рекламира също трябва да оставя в описанието. На... И да, като цяло, простите му профила, много хъп ще бъде. И да, като цяло, ще играят един месец сервера и са развити, че има често имат 5-16 така с отделите диаманти. И ще е тъпо да ги карам двата и да си заебат всичко. И затова
ще ви кажа чао сега и ще се видим след около една седмица, когато се прибера в Бургас. И ще се опитам да снимам някакъв по-як клип и евентуално на някакъв билдинг, фаст билд и там ще видим какво ще правя. Тук ще трябва да изравня. Всъщност ще направя къщата от кандидатурата, която може би ако сте гледали клипа на Вандо сте видяли. Не от кандидатурата, ами от втория кръг. Ако сте гледали клипа на Вандо, може би сте видяли къщата. И да, като цяло, повече някой да кажа. Надявам се да ви е харесал клипа, който така може да идете на палче нагоре. Се абонирате, да посетите профила на оня тук бе, това. Много хъп, който аз няма как, трябва да му оставя последното, ще е нагъл. И да, чао.